За бяха 175 народни представители, трима се въздържаха. Целта на законопроекта е своевременно обвързване на размера на минималната работна заплата с референтните стойности по директивата на Европейския парламент и на съвета относно адекватните минимални работни заплати в Европейския съюз в условията на висока инфлация, ниски доходи и непрекъснато растящи разходи на живот. Накрая бих искала да благодаря на всички партии, защото в Комисията по труда и социална политика бяхме подкрепени единодушно за това решение. Обръщам ви внимание, че имаме работа между първо и второ четене, ако ни подкрепите днес на първо. Тъй като в законопроекта има записани дати, които изтекоха. И когато ние от самото начало казваме, че ще подкрепим всяка една от тези 16 политики, независимо кой я предлага, не с политическа риторика, а с действия, ще го покажем. Така че от продължаваме промяната, ние подкрепяме това предложение с условието, че ще работиме допълнително между първо и второ четене, за да направим формула, така че минималната работна заплата да не е дебат на дискусия във всеки един период, а да може автоматично да се актуализира на база на средната работна заплата в България. Парламентарната група на ГЕРБ-СДС ще подкрепи този законопроект, предложен от колегите от левицата, с ясното съзнание, че ние трябва да дадем нашия политически знак за това, че сме за увеличаване на доходите на българските граждани. Ние подкрепихме дори и това в бюджета за следващата година да се намерят механизми за това да се намери стъпката, с която минималната работна заплата да бъде увеличена, но не да се превръща това в едно предизборно наддаване за различни числа. В момента след удръжките реалният размер, който се получава е 549 лева, 45 лева над новата линия на бедност. Промените биха засегнали около 600 000 души у нас, които са част от най-уязвимите групи в страната.